През месец април тази година има едно социологическо проучване по отношение на въвеждането на тол системата. 61% от хората, които са запитани, одобряват въвеждането на тол системата, 31% не знаят въобще за какво става дума, а само 8% не одобряват това въвеждане. 57% от хората казват, че това е добре, защото ще се плаща за време, за преминаване за време, а не за време, а за изминато разстояние и няма да бъдат принудени да бързат шофьорите, това ще доведе до по-малко происшествия по пътищата на страната. 81% смятат, че това ще помогне за възстановяването на амортизираните пътища. Наред с това обаче, почти всички анкетирани казват, че те не знаят какви ще бъдат параметрите на тази тол система. Ами това е лошо, че и вие не знаете. Министерският съвет трябваше да внесе този документ, защото сега внесеният законопроект по член 10, алинея 7, трябва да бъдат изготвени две изключително важни наредби. Първата наредба е за условията, редът и обхвата на тол системата, а втория въпрос е по отношение на финансовите параметри и тарифирането. Първата наредба се внася от Министерството на регионалното развитие, втората наредба от Министерството на регионалното развитие и Министерството на финансите. Между другото, когато гледахме в Комисията по регионална политика този закон, становище на Министерството на финансите нямаше, което беше учудващо. Защо е важно да знаем параметрите, на които ще бъдат заложени в тези наредби? В много от изказванията министъра на регионалното развитие казва, че пътищата, които са читави от тези 19 500 км републиканска мрежа, са около 13 000 км. Или това е около 60-65%. Такава ли, такъв ли ще бъде обхвата? Защото ние говорим за един финансов ресурс в рамките на 800 милиона, а не казваме от колко километра, от какъв обхват ще бъде генериран този финансов ресурс. И ви давам един пример. В Словения, която е страна от Европейския съюз, обхвата на тол системата е само 15%. Втори пример. В Турция издръжката на тол системата е от 12 до 14 милиона, а от всички разговори, които се водят до сега, сумите, за които се говори за издръжка на тол системата в България, се говорят за суми няколко пъти по-големи от тези, които са в, примерно, една голяма страна като Турция, която не е в Европейския съюз. Тези разяснения трябваше да ги получим, а не да говорим, вие проявявате някаква така опозиционност, видите ли, и ще гласувате въздържали се. Не, ние искаме. Ние искаме отговори на много въпроси, защото чрез отговорите, които се дават тук, тези отговори ще достигнат и до хората, те също ще дадат и мотиви за едно добро и правилно гласуване. Другият въпрос, на който искам да обърна внимание и който се каза от преждеговорившите за общинската пътна мрежа. Тя е горе-долу равна с републиканската. Най-важният въпрос, на който трябва тук да обърнем внимание, е това, че парите, които в момента се отделят като капиталови разходи, са много малко. 50 милиона, знаете ли за колко стигат? Стигат за около 80 квадрата карпежи на 1 км общинска републиканска пътна мрежа. Около 80 квадрата могат да се изкърпят, нали, с 4000 лева, които се полагат на километър общинска пътна мрежа. А тя е довеждаща инфраструктура и трябва да се разглежда като изключително важна до републиканската пътна мрежа. Другия въпрос, на който
не получаваме отговор, когато говорим за обхвата на тол системата, е ще има ли дублиращи пътища на тези, които са платени. В много от страните, където е въведена тази тол система, освен платените пътища, има и други, които не са платени и те са дублиращи пътища. Защото много добре знаем, че повишаването на таксата за тежкотоварните автомобили и за автобусите ще доведе и до повишаването на някои други цени от това, което се ползва. Още един въпрос, който мимоходом се подмина при коментирането на наредбата, е по отношение на винетката уикенд. Винетката уикенд е предложение добро от гледна точка, от социална гледна точка. Но нека разгледаме въпроса и в друг аспект. 3 милиона автомобила влизат в страната ни, чужди, леки автомобили. Повечето от тях пътуват петък, събота и неделя. Те ще ползват ли тези социални облекчения на винетката уикенд? Или ще го направим така, както е в Европа? В Европа е седмична винетка. Така че тук трябва също да има регламентация. Тя може много лесно да стане, тъй като на граничните контролни пропускателни пунктове имат информация относно влизащите чужди автомобили. Лично аз считам, че чуждите автомобили, леки, които влизат в България, не трябва да ползват облекчението винетка уикенд. Уважаеми колеги, тук се спомена и защо ще гласуваме въздържали се. Освен това, което казах до сега, основното е и това, че въпросите, които се поставят и на които нямаме отговор и които трябваше да се коментират в пакет с предложението на народните представители, Александър Ненков и група народни представители, създават повече въпроси, отколкото имаме отговори. А когато трябва да се вземе едно правилно решение, добро управленско решение или законодателно, отговорите на въпросите трябва да бъде дадени от тази трибуна. Благодаря ви. Благодаря ви, господин Динков. Уважаеми господин председател, уважаеми колеги народни представители, по много от въпросите, по които се направяха репликите, ние нямаме различия. Различията са в други неща, които вие не ги фанахте като нюанси. Първият въпрос, на който вие не можете да отговорите, е, че не ние бавим приемането на този законопроект. Вие го бавите, вие го коментирате много време и вие го забавите. А ние искаме отговори на някои от въпросите. Защото, казвам още един път, казва се една сума 800 милиона, тази сума може да бъде постигната на базата на определен обхват. Какъв ще бъде този обхват? Никой не знае. Вторият въпрос е, от тази сума ние ще плащаме 50 милиона на фирмата, която изгражда системата. Ще плащаме на едно звено, което ще ръководи тол системата. Има и други допълнителни разходи, комисионни, на лицата, които ще събират таксите. И така нататък, и така нататък. По предварителни проучвания се говорят за 150 милиона в първите години, 200 милиона разходи. Отделно ще има разходи за поддръжка на пътната мрежа. Колко от тях ще остават за изграждане на нови пътища? Ние не сме против. Няма кой да е против изграждането на нови пътища и на нови магистрали. Ние затова задаваме въпроси най-много от парламентарната трибуна по отношение на републиканската пътна мрежа. Защото ако има добра републиканска пътна мрежа, ще има и живи центрове, където хората могат да работят, да ползват здравни и социални услуги. Затова параметрите на тези две наредби, които трябваше една част от тях да бъдат внесени, щяха да дадат отговори на много въпроси, но администрацията се бави вече няколко месеца по този въпрос. Благодаря. Благодаря ви, господин Динков.